Така, значи предния път си говорихме за това как да си доизчистим идеята, когато имаме готова идея и как да си направим уебсайт. Сега приемаме, че вече имаме уебсайт. Въпросът е как да го направим популярен и да имаме реални потребители. Така че днес това, което съм приготвил да си говорим, първо да видим какво търсят хората в интернет, какво е актуално и модерно. След това да видим колко е лесно, като имаме някаква ключова дума или някаква сфера, колко е лесно да се борим за внимание там. И накрая вече как да проследяваме какво правят потребителите в нашия сайт. Значи вече имаме потребители в нашия сайт, да ги видим какво правят. И малко накрая може да си говорим за след курса, какво може да измислим. Така, значи първо как да видим какво е популярно и какво търсят хората в интернет. Вие всъщност имате ли някакви методи, как се информирате, какво е актуално, полезно, търсено и така нататък. Примерно, като имате някаква идея, искате да видите хората доколко се интересуват от това, колко е популярно, имате ли някакви механизми? Да, разказваш до тях. Това си е добър подход. Да. Да, точно. Като първа стъпка екстра. Така, сега Google имат един инструмент, който е trends.google.com, безплатен инструмент, с който да проверяваме какво търсят хората в Google. Като той има няколко неща. Нали? Ние първо може да видим, ето тук примерно има набиращи популярност сега. Сега хубавото е, че преди нямаше толкова данни за България, сега са го обогатили доста и вече има данни и за България доста. Тъй като ние като пазар сме малко и имаме малко търсения спрямо световния мащаб. Нали? Но все пак, ето тук примерно гледаме в България какво е най-популярно. Това е актуализирано на 23.6. Тоест днес към 18 часа най-популярни неща след това. Ето примерно грамотевицата набира популярност. 5000 търсени. И краве масло, не знам защо. Лъв мост, тук имаше един инцидент, много се търсили. Така ли? Да. Да, но това си някакви актуални неща за днес. Сега, нали, ние това тук е последните 24 часа. Ако искаме, можем да гледаме по-дълъг хоризонт. Нали, са. Последните 24 часа може да гледаме 7 дни, примерно. Но това нали, е някакъв ориентир ни дава са. Това не е толкова интересно. По-интересно е, сега тук може примерно за последната година да гледаме водещи заявки. Ето виж сега това вече. Последната година в България конкретно най-много какво търсят хората. Времето, YouTube, Google, преводач, новини, Facebook, така. Сега, вие тук се ориентирате, че тия неща, те са някакви много общи, но те са... Google не ни казва колко точно търсени има, но вие може да предположите, че тук са супер много, нали? Не, това е промяна, нали? Това тук е конкретно за тренда. След малко ще гледаме такива абсолютни стойности, които казваш. Но, примерно, чакайте да видим нещо интересно, което е различно от всички тия неща. От казино и... Примерно, излиза, че ДСК е доста популярно, защото всички други неща са свързани с времето, казино, YouTube, Facebook, горе-долу това търсят българите. Но, примерно, търсят ДСК и аконт. Калкулатор и така. Така, това ви е да ви даде някаква обща информация. Обаче сега обикновено вие от какво имате нужда. Вие правите някакъв продукт и ви интересува конкретно за вашия продукт. Как изглеждат нещата. И тук какво може да правим? Ето тук може да правим ключова дума за търсене. И примерно, аз имам софтуерна фирма и искам да видя колко хора се интересуват от изработка на уебсайт. Примерно. Пише сега изработка на сайт и то тук ми дава някакви стойности. И тук ми дава и конкретика
Нали, аз мога да си сваля, тук ни дава да си свалиме някакво файлче, което ни казва и някакви вариации, свързани с изработка на вебсайт. Обаче, примерно, на мен това ми е полезно да видя как точно търсят хората. Примерно, изработка на сайт. Може примерно да има някой да търси онлайн магазин. И тук може да видим, че за онлайн магазин, нали, за самото онлайн магазин има много повече търсене. Някой може да го пишат и електронен магазин. Примерно ние ако искаме да видим за кое има повече търсене, ето вижте, то тук ни ги сравнява. Нали? Онлайн магазин е червеничко, електронен магазин е оранжево и ето тук то ни ги съпоставя и за онлайн магазин търсенето е много по-голямо от електронен магазин. Сега тук зависи от това, което правите, но идеята на този инструмент е да намерите по кои ключови думи, свързани с вашия бизнес, търсят хората по принцип. Това ни е задачата тук, да видим хората в Google какво търсят свързано с вашия бизнес. Ето, примерно сега ако правим пъзели, да речем, че правим пъзели. По какви ключови думи? Аз ще я питам просто. Супер, ще го видим. Ето сега тук ни е донесъл колегата пъзел с 200 елемента. Така, по какво предполагаш, че търсят хората? То няма много опции, нали? Така, какво ще търсят? Пъзел. Сега зачистваме тия неща. Така, сега при пъзел. Така, какви с тия неща? Салон, пъзел, салон. Това ме нищо не говори. Може би някакъв салон. Убийствен пъзел. Ама верно има фризьорски салон пъзел. Виж как ги усещаш. Пъзел младост, древен пъзел, пъзел Варна. Така. Интересно. Добре, такъв пъзел. Хора ще намират такъв пъзел. Хората какво пишат, за да си намерят такова? Пъзел зареден. Пъзел с части. Пъзел 200 елемента. Може и с 20. Това сигурно по-често търсят с 20. И с 200 части е доста по-малко. Да, това е очаквано. Пъзел. Реден е ли? Какво трябва да му пише? Никой не се интересува от такива неща. Така излиза. Има игри пъзел. Пъзели. Добре, такъв тип има, да. Сато, друго, което често има според мен е така. Пъзел, цени. Аз само си ден търсих, но търсих конкретна тематика. Да. Пъзел за малко. Да. Конкретно нещо. Може би да. Затова е трудно. Така, значи тук често казано на мен би било трудно, ама с повече ровене може да нацелиме някакви думи. И да речем, че тук сме си установили някакви думи. Следващия въпрос е колко е лесно ние да се пребориме да излизаме на първа страница в Google за тези думи. Значи след като сме намерили това, което търсят хората, нали, ние за пъзел не успяхме много, ама да речем, че пъзел се търси. Следващото нещо е колко лесно може ние да пребориме текущата конкуренция. И тук сега има един инструмент, който примерно тук ни дава ключови думи и ние по тези ключови думи ни казва колко е силна конкуренцията. Безплатно, нали? Пък после ако искаме за 7 дни фри, трябваше да ни даде повече информация. Ето сега това тук казва, според него търсенето е около 6,6 хиляди думи. Това на какъв...
Трябва да видя за какъв период от време, но въпросът е, че пак нали, за България на български език търсиме. И тук SEO Difficulty казва 29, т.е. не е чак толкова сложно да се класираме. Тук ни дава някакви допълнителни неща, нали, примерно в AI свързани неща. И тук ни дава конкретно Keyword Ideas, ама това е горе-долу, което видяхме и в Google Trends. Сега вече, ако си вземем free trial, ще може да видим още повече детайлна информация. Но, тук идеята е, че ако изберете някаква много обща дума, примерно пъзъл е сравнително обща дума, но не е толкова популярна, трудно може да се преборите да излизате на първа страница. Примерно, ако искате за времето да излизате на първа страница, по-скоро, защото ни видяхме, че е в топ търсените неща. Там играчите, които се борят за това са BTV, Nova, нали, те си имат цяла медийна група за тях, има си професионалисти, които това работят и да изкарате сайт за времето на първа страница е доста трудно. Както и сайт за казино, защото явно доста се търси, но се надявам, че ние нямаме интерес към това. Но общо взето, след като сте си видели възможно най-търсените думи, тук може да видите колко е лесно вие да се класирате и това, което трябва да прецените или да търсите някаква по-голяма ниша. Примерно, ако за сайт за времето не можем да се класираме, ние може да направим така. Да видим колко е по-популярно времето спрямо пъзелите. Ето горе-долу 76 към 1 е съотношението. Времето се търси много повече. И сега за времето на нас ни е интересно някакви по-конкретни, примерно времето утре, така. Ето, примерно, дайте да видим времето Враца. Ето, времето Враца е много по-малко търсено от времето. Нали, т.е. за времето Враца може да има някакъв шанс. Защото само за времето шансовете ще са ни силно ограничени. Чакайте само да видя това дали може пак така да го пусна. Ето вижте това за времето, казва, че има 4,1 милиона. И тук вече SEO Difficulty, то казва medium, нали? Аз чакам, че ще е по-голямо, но общо взето само за времето е много по-трудно да се класираме. И затова, ако това е вашия случай и искате да се класирате за някаква дума, която е много често търсена, по-скоро трябва да се изберете някаква по-конкретна. И най-лесният вариант е тук пак, нали, от Google Trends да видите конкретни насоки, свързани с това, с вашата дума. И вече след като сте си избрали, нали, видели сте какво търсят хората, видели сте, че имате дума, която е горе-долу постижима. Остава да си оптимизирате нещата, вашия сайт да си оптимизирате. Сега тук има две неща свързани с това. Това се нарича по принцип Search Engine Optimization. SEO. SEO. Това, което най-лесно може да направите, нали, е да кажете на вашия AI, това, което ползвате там, Lovable, каквото и да е, че искате да ви направи SEO по еди кои си ключови думи. И той ще направи някакви неща. Не е нужно да изпадаме в детайли. Нали? AI ще го свърши за нас. Въпросът е ние да сме си направили предварително анализа за кои ключови думи искаме да се класират. Значи, хем да не са от най-популярните, за които всички се борят, хем пък и да са такива, които са търсени. Нещо такова, трябва златната среда да си намерите, да му кажете да оптимизира, като вие може да оптимизирате за няколко ключови думи, нали? Не е нужно само за една, да имате няколко. И това по принцип ще ви доведе някакъв трафик от търсения в Google. И след като приемаме, че вече имаме потребители на нашия сайт. Нали? Това е един от каналите, другия вече е свързан с маркетинг и популяризиране в социалните мрежи, което предния път гледах.
Но приемаме, че вече имаме хора в нашия сайт. Всъщност, ако искате, тук може да ви оставя малко да поекспериментирате. Искате ли да ви оставя 10 на минути да поекспериментирате всеки за своя проект? Да видим кои ключови думи бихте извадили като най-подходящи. Да пробвате, може да имате 2-3 различни ключови думи. Не е нужно да има. Като ползвате това trends.google.com. Вече другото е да видите колко е сложността, ако искате. Нас ни е по-интересно да набележим ключовите думи.